Здравейте, казвам се Кристоф Плесер и отговарям за продуктовия маркетинг на сеялките Амазоне. Получихме покана от RapidKB да проведем обучение на търговския им екип в България. В рамките на 3 дни се фокусираме върху задълбочено опознаване на техниката, сеялки, пръскачки и турачки Амазоне, правилни настройки в реални условия и ефективно представяне на основните предимства на машините пред конкурентни марки. Обучението е насочено основно към практиката. За нас е важно да излезем на полето и да настройваме машините в реални условия. При работа на полето е важно да се правят проверки. Препоръчваме да се изминат 10-20 метра и да се провери как се полагат семената, например, и работата на работните органи. Важно е да се отдели време за правилна настройка на машината, защото именно това гарантира перфектни резултати. Машините Амазоне са лесни за настройка. Всички компоненти са ясно обозначени и интуитивни за работа. През последните дни видяхме различни условия в България. Посетихме стопанства с твърди, каменисти и глинести почви, както и различни степени на сухота. Сеялката прецея, например, може да бъде оборудвана и настроена според конкретните условия. При мулчирани площи, при оран или при различни култури. Възможностите за настройка на работните органи и уплътняващите елементи позволяват постигане на отлични резултати при различни условия. Когато търговците разбират как работят отделните компоненти и как се правят настройките, те могат много по-убедително да консултират фермерите. Хората от RapidKB, с които работихме през последните дни, са много добре подготвени. Проявяват силен интерес, задават много въпроси и активно участват в настройките на машините на полето.